Така, уважаеми господа, ще записвам, аз ще се представя господин Божидар Димитров, тъй като вие ме знаете коя съм. Сега не искам да влизаме в пререкания, в момента сте по мой сигнал. Аз ви изчаках 10 минути навънка. Сега би трябвало, след като аз съм подала сигнал, да си имаме уважението. Така, уважаеми господа, записвам проверката като подател на сигнала и като пряко засегнато лице. И искам да има точна следа, тъй като всички проверки, по които съм подала сигнали, никъде не са пред мен представени никакъв служебен документ, където аз да видя информативно с какво от този подадения сигнал се е описало, какво се е констатирано и единствено на техните устни доклади, където аз не можех да ги докладвам. И за това сега, за да има обективност по този сигнал, който съм стигнала вече на много по-високо ниво, където излишно съм упоменала, че искам извън Добрич да съм направил проверката, тъй като нямаше обективност, а за да го кажа това нещо, значи има факти, които са доста премълчани. Има причинно-следствена връзка с всичко. Затова ще записвам всичко в естествено моя полза да бъде и ако някъде нещо не е обективно отразено, аз ще го сезирам още на момента днеска до институцията, където съм подала сигнал. Така че разчитам да има документ от тия подадените мои сигнали и констатации да се извършат, пред мен да има писмен документ, където да е упоменато, където аз да посоча дали съм съгласна с тия посочените неща, които да се огледат, е направена обективната проверка, ако не, да си възразя като забележка в посочения документ. Така. Какво ще рече да се записва? Значи не сме съгласни в случая да се води, как да кажем, да правим един документален. Господин Попчев, ще ви прекъсна. Всички видеоматериали, които ги имам от всички институции, включай проверката на пожарната, включай ремонта на жилфонд, записа, който го имам с пожарния инспектор Петър Петров, който ме уверяваше до последно, до 5 февруари, ще си получа предписанието, а умишлено, въпреки и обажданията ми по телефона, въпреки ми СМС-ти, които ми изпращах на Viber, той информира господин Божидар Димитров, след като аз съм посочила, че общината 3 месеца неглижира проблема, че още на 3 вечерта срещу 4, когато се разби поменото тяло вечерта в 8 часа и 15 минути, където започна, и имам подаден сигнал на 112. И от полицията не дойдоха, тъй като операторката ми каза: госпожо, слез си долу, изчакайте да дойдат служителите. Те са предположили, че сигналът ми е за някакъв битов ремонт вътре в къщи. Но сигналът, който аз го подавам, посочвам, че ще ми падне тавана до такава степен. Това не е блъскане, което е нормално да се извършва в... Този комин, преди да бъде положена хидроизолацията от от жилфонд, цялата ламарина с тип ковчег, която казах, че искам да се махне, ето то се вижда тук, където е на такова изтърбушеното, замаскираха веднага след него. Тук монтажната пяна, ето то се вижда, разбирате ли ма? Те замаскираха на престъпника престъплението. Това е. Какво имахте предвид? Че комина аз го имам реално какво представлява и ще ви прехвърля снимката. Каквито са комините тук, същия комин и той е тук. Стария, който е изграден от този, който беше измазан. След като с бетонови блоки, след като го почисти Мустафата, не съчинения. Къде да присъстват? Защо не присъстват тук? Ама не може това нещо. Това не е... Значи аз като жалбоподател, като засегнато лице, където направих пътека да подавам сигнали, те не присъстват тук. Значи пак няма да има обективност, господин Димитров.
Ма не ми казвайте, аз съм посочила... Господин Попчев и така, още 4. Така, а как ще се констатира сега на място, че този апартамент, където казвам, че той е разбит, този комин от 30-ти апартамент от Тодор? Кажете ми. Имаме тяхното разрешение комисията да влезе и в 30-ти апартамент. Ма какво да влезе вътре, да гледат, че течовете, които са ги имали от тях причинени, че вие им направихте ремонта с моите изискани материали, с такъв цинизъм. Не казахте, не ви срам. Какво не допускате? Не ви допускам, защото има проверка. Вие защо им направихте на тях ремонт? Защо? Какво трябваше? Трябваше господин Димитров да отиде, да ги санкционира и да ги изкара. Да, на какъв? Защото не бяхте обективно истински и искрен. Това е. Имах съвсем друго мнение за вас. Аз също. Не. Защо го променихте? Защото ви казвам истината. Така, аз не разбрах, господа проверяващи, кой от коя институция представлява. Представете. Не, аз искам да запиша. Аз няма да ви записвам. Аз искам да ми кажете от коя институция присъствате. Вие казвате... Какво да виждам? Кажете ми. От пожарната аз как ще посоча? Кой е господина, който е присъствал? Той трябва да се легитимира. Добре, че отказвате. Вие, господин Попчев, коя институция представлявате? Дирекция Национален строителен контрол. Така, дирекция по национален строителен контрол. Колегата също. Вие бихте ли се представили, как се казвате? Инженер Димитров. Долу ще искам и легитимните ви карти да приснима. Да приснемете? Не, да ги запиша. Защо да не ги приснема? Това, че стигнаха на... Аз знам, че нося отговорност за вашите данни. Моите данни са в вашата система. Абсолютно всичките, със сегенето. Да. Господин пожарникаря, какво проверява? Поредния теч ли в апартамент 30? Или това, което беше по същество за разбития комин? В момента проверката за какво е? За теч, за измазване? За какво е? За какво е проверката от пожарната в момента? Вие констатирате нещо, което е констатирано от вашите колеги. И не правите абсолютно никаква обективна проверка. Карате ли се? Карам се, защото в 30-ти апартамент и лицето няма какво да напускате. Вие в момента компрометирате цялата проверка, господин пожарникар. Защото вие идвате на тая проверка, не дейте. Вие трябва да видите коминното ми тяло. Добре, господин инспектор, вие какво констатирахте? Ние сме дошли на проверка. На проверка заради това, че... Вие повишавате тон и не оставяте да се работим. Разбрахме ли? Вие не ми правите обективна проверка. Довиждане. Не можете да напуснете така. Не ми блъскайте вратата. Не ви прави чест, господин инспектор. Има смърт. Разбирате ли ма? Не да чакате. Елате да видите. Видете. Ама моля ви се. Дайте да видим, да констатираме нещата. Какво да констатират? Ама той защо влезе вътре? Защо развали проверката? Какво оглежда там? Кажете ми, моля ви се, аз ви разбирате ли, че имам вече? Ама нормално е да погледнем по трасето. Добре, защо влязахте първо тогава в 30-ти апартамент, не дойдохте в моя апартамент? Първо се почихме на покрива. Да. Отгоре надолу се тръгва. Отгоре надолу? Да, ама само, че той разпитва къде е имало теч. Естествено, че ще има теч в 30-ти апартамент. Няма да има надолу.
Сега, тъй като се качихме горе на покрива, има приготвени калцуни, всеки ще се обуи калцуните, защото нямам намерение тия микроби от покрива да ми влязат дома. Добре, няма проблем. И след това може да се измиете ръцете, защото които се качваха. Може да се усети миризмата, че още я пропита вътре. Затворила съм, за да не стане течение, сега ще светна. Сега ще отворя само да вляза, защото затворих да не става течение. Сега. Даже и финер съм си купила, за да ви покажа къде е цялата стена. Заповядайте. Господин Димитров, заповядайте. Значи, от тук този участък целият набукан. Тук. Ами отворих, защото то се усеща и миризмата още, че я пропита. Ами много хора станахме да ви кажа и по-добре да стои отворено. Значи тук, ето ги горе тук, отстрани, където са пажените. Тук отгоре. Тук отдолу, където са точно пак нацепените. От тук по този ред. От тия фуги, които са компрометираните. Интересно ми беше, че има ревизия на телевизията, само за иската. Да. Защото на всяка такова ревизия, на всяка... Вие разбирате ли, от целият механичен удар, цялата ми стена, щом се напуква тук, която е носещата конструкция и тук коминното тяло, няма как да ме опровергае, че стои нещо. Стената не е напукана. Вие виждате ли ги тия неща? Вие виждате ли ги тия? Тук горе виждате ли го където е? И че цялата стена тук е вече насам дигната. Това е за маска. Не е стена. Казах ви отгоре, където са натиска механичния удар. Как ако не е разбито коминното тяло, ще ми влязат тия сажди вътре в къщи, бе хора? Не, засаждате нормално, те си вървят. Нормално от комина, ако не е разбит. Нали? Ако не е разбит от хидроизолацията, когато е компрометирана, тогава ще влезе вода жълта. Да. Отгоре сега, когато има проблем, наистина като е оттече и така нататък, като тръгне водата... Когато е разбито коминното тяло от тип ковчег, тогава ще ми влязат и саждите, тогава ще ми се напука и коминното тяло и стената. Абе, то може да не е разбито и пак да вляза. Това не е разбито, така ли? При положение, че аз имам подаден сигнал. Това може да не е разбито коминно тяло. Последния етаж. Ела за малко. За последния етаж. Само за последния. Ела за малко. Да ти докажа, че абсолютно целият за 6 месеца апартамент беше. Ето ги, тук ми е оранжерията. Гледах до миналата година и домати. Аз не живеех в обикновен дом, господин Димитров и господа проверяващи. Аз живеех в моя храм, където исках да създам такива условия и такава обстановка за майка ми, че да може колкото се може по-дълго време да бъдем заедно. Но не отнеха и това право институциите. Аз искам някъде да се разпише и ви казах, че... Значи официално си получите... Аз знам, че официално ще си получа отговора. Всичките неща, които са засегнати фактически в... Но искам обективната истина. Ако днеска вие ме виждате в тая ситуация, то е благодарение на това, което от 3 ноември се случи към днешна дата. Знам, че някои от присъстващите за първи път идват като проверяващи. Искам да им се извиня, да им кажа, че това, което аз трябваше да го изтърпя, не е никак малко. Успоредно с тия всичките глупости, трябваше да загубя след всяко действие и бездействие и майка ми.
Което дайте си сметка как се е отразило и с нейния прах, с нейната урна да стоява вкъщи, докато не се получи възмездие за всяко едно отговорно лице, което е пряко засегнато с тия бездействия и действия. Разбирате ли как едно малко зрънце, едно разбито коминно тяло докъде води? Не дейте да ги неглижирате нещата. Защото ако бяха се взимали в зародиш проблемите, нямаше днеска да дойдете на проверка. Да не мислите, че на мен ми е много хубаво, че нямам други работи, с които да се занимавам. Въпросът е, че искам всеки, който си изпълнява дадена длъжност, да се изпълни, тъй както аз съм я изпълнявала 16 години за майка ми. Напукна цялата здравна система. Аз доказах, че въпреки всичките здравословни проблеми, че тя 14 години не е влизала в болница. Въпреки, че отписаха от самото начало. Вие давате ли си сметка каква грижа съм полагала? И днес, ако отстоявам правото си с този сигнал, то не е само заради мене. Аз не мога да върна майка ми. Единствено други да няма потърпевши като мене. Господин инспектор, само си кажете името. Няма да вас снимам. Искам за моя информация да имам кой е проверяващия. Стоян Георгиев се казвам от пожарната Добрич. Стоян Георгиев. Вие бяхте господин Димитров от... инженер Димитров от регионална дирекция строителство и контрол ли беше? Толкова много институции, които изобщо не ги знаех. Не ми трябваше и да ги зная. Се налага да ги зная. Наложи се. И господин Попчев, който се познаваме много добре,